Здравейте хора, днес, както виждате, съм взел няколко примамки. Те са две и карабинки за кефал. Нека да ги отворим. Това е CC35, 3 грама. Да го отваряме. Мога да ги противти обаче. Така е. Вижте какво е мъничко. С единична кука е, може да се добави и друга кука. Цвят за кефал топето, вижте, CC35. Така да продължаваме нататък, това да го оставим тук. Така с клатушка на Осако 3,1 грама. Да видим, за кефал са тези примамки и двете. В неделя ще ходим за риболов и ще има клип. Ето я и клатушката. 3 грама с 3,1 грама с гръбче. И последното са карабинките. Вижте ги, те са 12 номер. Ще има клип около 8-9 часа вечерта в неделя на 01.06. От Струма, където ще разпукаме кефалите. Просто абонирайте се за